За да подсилим наистина блясъка на косата, ние внедрихме подходящите съставки, производни на витамин Б. Тук, в Центъра за проучване и развитие, наричаме този комплекс троен блясък, защото той заглажда, той увлажнява и подсилва блясъка на косата. Когато измервахме блясъка на косата, открихме, че имаме продукт, който увеличава блясъка. Както виждате, светлината всъщност се отразява в косата. Чрез нашите измервания открихме, че нашият спрей за блясък увеличава блясъка с до 93%. След като приключихме с тестването, оставихме продукта върху косата цял ден. Върнахме се и направихме теста отново. Открихме, че блясъка се е съхранил след часове и часове. Когато жените използваха серума за многостранен блясък на цвета, те видяха резултатите, които ние открихме в лабораторията. Потвърдиха, че блясъка издържа цял ден.